Здравейте, приятели! Намираме се в прекрасния шоурум на Интеркерамик в София. Темата на днешното видео ще бъде гореща, защото ще си говорим за сауни. Прието е схващането, че сауната произхожда от Финландия, където тази практика има дълбоки корени в културата и обичаите на народа. Студеният климат там е дал творческата искра, която ражда идеята. Класическата сауна е топло изолирано помещение, облицовано с дърво, в което въздуха се нагрява от печка до максимум 110 градуса по Целзий. Дървото, от което се изработват сауните, обикновено е бял бор, смърч, аспен, хемлок или червен кедър. Всяко дърво е с различен цвят и аромат, което придава на сауната уникален стил и индивидуалност. Ползите от взимането на сауна са известни много отдавна. Почиства кожата, засилва кръвообращението, отпуска мускулите и елиминира болката в тях, разширява кръвоносните съдове, ускорява детоксикацията на тялото, благоприятства добрия сън, намалява стрес. Има няколко различни техники за затопляне на сауната в зависимост от нейния вид. Първият вариант е с печка в самото помещение. Печката може да е електрическа или пък на дърва и въглища. Така помещението се затопля докато го ползваме. Това е класическият вариант. Вторият вариант е сауната да е предварително загрята. В този случай сауните обикновено са оборудвани с маса, натрупана с камъни, които се загряват от печка, след което огънят се гаси, а сауната остава топла поради топлината, излъчена от камъните. Няма как да пропуснем и инфрачервените сауни. Тук технологията е изцяло различна в сравнение с класическата сауна. При този тип помещението не се загрява, а топлината се придава директно върху кожата посредством инфрачервени лампи, интегрирани в тавана и стените. Инфрачервените лъчи са невидими и се трансформират в топлина, щом докоснат кожата. Ползите от сауната, за които ви споменах преди малко, се дължат на специфичното съотношение между температура и влажност на въздуха. Финландската сауна, например, е суха баня с влажност на въздуха само 15%, но висока температура от 80 до 110 градуса по Целзий. Подходяща за хора, които трудно понасят влагата. От друга страна, турската баня или хамама е наследник на античните римски традиции в банята. Това е класическата парна баня, която се характеризира с много висока влажност на въздуха до 100% и по-ниска температура – 40-50 градуса по Целзий. Ако не обичате да се задоволявате с половината, а искате всичко, тогава на пазара може да намерите и хибрид – финландска сауна, комбинирана с турски хамам. А пък за тези от вас, които не понасят нито високата температура, нито прекомерната влажност, ще се намери и междинен вариант – биосауна, която е с температура само 50-60 градуса и влажност 60-70%. Както се казва, за всеки влак си има пътници, а за всички пътници си има сауна. Преди да се хвърлите в изпълнение на мечтите си за сауна, обаче е добре да помислите предварително върху няколко неща. Сауните са обемисти структури, добре е да имате пространство за тях. А ако е ограничено, е хубаво да знаете точно с какво място разполагате, за да се спестите бъдещи главоболия. Също вътрешна или външна сауна обмисляте? Колко човека ще я ползвате? Само за вас и половинката, или обмисляте да празнувате рождения си ден вътре? Какви да бъдат допълнителните екстри? Някои сауни разполагат с радио, Bluetooth, кислороден ионизатор, хигрометър, ароматерапия и други. Сауната е един страхотен начин за разпускане и релакс след тежък работен ден или интензивна тренировка. Надяваме се, че с днешното видео, ако не друго, сме ви накарали поне да се замислите върху това. Поздрави от Баня Стил и Интеркерамик!